Здравейте, дженките! Добре дошли в първото видео за новата година. Днес имам супер специален гост. Здравейте всички, казвам се Ива Друмева. Имам фитнес канал, в който споделям съвети за здравословното хранене и тренировките. Точно за това сме те поканили, защото за новата година сме решили да влизаме във форма. Така че сега ще ни разкажеш някои съвети. Точно така, но преди това имам една изненада. Трябва да се разхождаме с тях. Добре, нямам проблеми. Щом няма да тренирам, съм супер само да помличам. Ами, хайде! Ей, вече сме готови! Супер неща си избрала, признавам те, розово. Знаеш, че розовото ще трябва. Справно. Готови сме за една обиколка по магазините тук в Сердика център. И ще ни дадеш някои съвети, нали? Да, обещавам. Добър хайде да тръгваме. Гледам да съм малко по-приклекнала по този начин, защото така напарвам малко повече дупето. Ама ми ще те искат точно това. Добре, а ти какво би препоръчала? Кардио или силова тренировка и защо? Ами така, значи, по принцип аз тренирам само с тежести, 4-5 дни в седмицата. Кардиото изобщо не е задължително, не е нужно да го правите. Лично аз, когато искам да изчистя подкожните мазнини, просто намалям храната, а кардиото го добавям вече, когато не искам да намалям повече храната, защото то е идеално средство да се изгорят едни допълнителни калории. Големия проблем на всички е губенето на мотивация. Ти как се справиш с това нещо? Да, мотивацията определено е нещо, което кара хората да започнат, но всъщност навика е това, което ни кара да продължим. За да изградите навик да тренирате и да се храните здравословно, ви съветвам да започнете с малки стъпки, като си записвате целите и да си поставите реалистични цели, понеже това наистина е доста важно. Например, можете да започнете да си поставите за цел да правите 10 000 крачки на ден или да тренирате 10 минути на ден, нещо такова, като сега тук виждам тези часовници, които са много добро средство, с което може да ви отборяват крачките за деня, също така ви отмерва пулса, може да като спите да виждате колко време сте спали дълбоко. Има всякакви интересни функции, като ако успеете да изпълните целите си за деня, в крайна да сте изпълнили всичките задачи, може да се наградите с нещо, например да гледате някакъв филм, да хапнете нещо. И по този начин имате една малка дневна мотивация, която ако успеете да издържите достатъчно дълго време, вие ще изградите навик и после не е нужно да се награждавате за усилията, които правите. Харесва ви. А може ли наградата да е торта? Може. Стига, разбира се, ти влиза в калориите за деня. Добре, ще си ги смятам. А, така. Не, хайде. За или против строгите диети? Аз лично съм твърдо против. Аз също съм против, защото те ограничават доста калорийния прием и водят до едно бързо сваляне на килограми и поради тяхната агресивност те изтощават организма много и обикновено хората не могат да издържат на това нещо и те бързо привикват към старите си навици на хранене и обикновено връщат старите си килограми и се получава така нареченият йо-йо ефект. Може да се чувала за този ефект. Поради това бързо сваляне на килограми в повечето случаи може да загубите и мускулна маса и може да изглеждате още по-зле тази диета. Затова най-добрата диета, която да правите, е тази, която има постоянен прогрес и ще ви помогне да изградите навик, който ще ви отведе към дългосрочните резултати. Аз между другото много обичам да ям сурови неща, в смисъл сурови ядки. Ти обичам? Да, сурови ядки обичам. По-вкусно ми е колкото печени. Ей, печените са да. Но и
сурови, амбадеми предимно. Може да имам по-ново шоколадки. А би ли ни издала ти как се храниш? Да, разбира се. Това, което аз правя, както и много други хора, които се занимават с фитнес, е това, че ние се смятаме калориите и макронутриентите, т.е. ние правим гъвкава диета. Какво са макронутриенти? Това са протеина, мазнините и въглехидратите, като от тях идват калориите от храната. От гъвкава диета се разбира, че може да ядем каквото си поискаме, когато храна си поискаме, стига тя да ни влиза в тези калории и макронутриенти за деня. И хората си мислят обикновено, че ядем само вредна храна, но всъщност ако това е така, ние много трудно ще успеем да си набавим необходимите протеини, витамини, минерали и фибри за деня. А всъщност това, което ние правим е, че ядем 80-90% от храната да бъде чиста, здравословна, а останалите 10-20% запълваме с нещо по-вредно, ако ни се хапва такава храна. Ай сега да ходим да пием пълно фрещи. Не може ли нещо газирано? Не, фрещи. Ти ли 500 ватър бъдат като милилитри? 300. Добре, може ли да ни покажеш нещо много лесно? Примерно лицеви опори. Може ли? Please! Добре, айде, държ ми шоточка. На мен ми бяха полезни, за което много ти благодаря, харесаха ми много. В следващото видео също ще можете да видите Ива. Също така, линк към нейния канал ще има долу в описанието. Можете да я последвате, да видите видеята, които тя прави. Те са отново на спортна тематика. Абонирайте се за канал на Fashion Junkie, за да не изпуснете и следващото видео, което е наистина доста интересно. Натиснете камбанката, за да не пропускате видеята, които качваме. Харесайте видеото, коментирайте долу в коментарите и ще се видим в следващия път. Чао! Чао! Пак съм аз! Ако се интересувате от тази тема, тук ще оставим още две видеа, които можете да гледате и да получите допълнителни съвети. Ето тук също така можете да се абонирате за канала Fashion Junkie.